Художникът Валентин Дончевски вече е в студиото на предаването Сутрин с нас. Продължаваме с този разговор по повод неговата изложба графика, която ще бъде открита утре вечер от 18 часа в зала Байер в Стара Загора. Здравейте! Здравейте! Надявам се, че ще бъде изложба, която ще отново ще е сред запомнящите се изложби. Ние не сме, също аз не съм я видяла още, но ще говорим така, вие ще ни я представите. Първо искам да кажа, че всъщност вие сте артист, който винаги очудва с широтата на заниманията, с които сте се захванали в сферата на изкуството. Сега графика ви е в фокуса, очевидно. Ами, аз първо искам да кажа, че при мен тия неща не са самоцел, нито поза, нито нищо друго. Просто казах в друга телевизия, че старата любов ражда не хваща. Смисъл, аз тръгнах с графиката, основно когато бях в художествената гимназия. За мен бяха тогава приоритетни и водещи рисунката и графиката. Но те си останаха за цял живот. Това, че аз нямам възможност физически да участвам доста години в графични форуми, макар че съм участвал на Биеналето във Варна на времето. Това нещо винаги си е било в мен. И сега, когато участвах в този национален графичен форум и имаше три първи награди, едната беше моята, регламента включва да всеки награден да бъде жюри на следващия форум и всъщност и да направи една самостоятелна изложба. И за мен беше голямо удоволствие, че се върнах към тия неща. Тъй като когато аз завърших в гимназията, аз завърших с илюстрации по приказки на Оскар Уайлд, които бяха в техника суха игла. И сега основно в тая изложба нещата ми са направени с суха игла. Какво ще каже суха игла? Суха игла е една техника, която издраскваш с различни материали, може и с игли, плочи, цинкови, метални плочи, пластмасови, които могат да понесат това издраскване върху тях. И при това издраскване с тези остри инструменти се получават те наречените барби штрихи, които се разпукват и странично, както една бразда в полето, така са, ако се увеличат. Mm-hmm. И това нещо след това, когато се намастили, то задържа мастилото. Всичко друго се изчиства, но там остава печатарско мастило и печаташ вече с преса, която е за офортна преса и за нисък печат, тъй наречен нисък печат. И това е всъщност техника, която дава едни много богати възможности. Това ще да питам, какви са предимствата на тази? Предимствата на тая техника са, наистина тя е много специфична, тъй като всеки отпечатък има своя душа. Тъй като тези барби, те се променят под самия натиск и се променят. Така се променят и отпечатъците. Така като тия финни штрихи могат да дават много голяма гама на полутонове и на нюанси, което ще каже и на чувства в това произведение. И по този начин то почва да вибрира, да излъчва повече неговата духовна стойност, как да кажа, придобива един по-широк охват. И тъй като графиката е едно визуално изкуство, което е свързано с анализ, с философстване, както каза Оскар Уайлд, това нещо е графиката е за философи художници, а живописта е за епични поети. Да. А затова ли е толкова по-малко, не знам дали е толкова, но е по-малко разпространена графиката, като че ли? Не е по-малко разпространена, може би това е някакво впечатление, не знае. Например, в Германия, в тези страни, които са Германия, немско говорящи, то там е тръгнало това нещо. А България ми се струва, че не е толкова популярна. Напротив, много е популярна. Имаме международно биенале на графика. Да, да. Както и националния форум. И се прави да. и в София, както имаме Екселибрис. Има много неща. Българските графици са водещи в света. Добре. Е сега Петър Лазаров на 14 ще открие в една галерия в София. В момента не мога да сетя името. Той тук беше... Той ни гостува в студиото беше даже. Разказа да, за участието си. Така че той в Китай е обучавал китайците. Но той е много по-известен, той самия си го каза, че е много по-известен в света, отколкото България. Защото той наистина е голям художник и е преподавател бил в Китай. Ще ви кажа, Китай. Значи един голям художник няма време да се занимава с други неща, освен с изкуство. Факт. А
Проблема е, че в България на изкуството се гледа неправилно, това вече е друг проблем. Да. Това не е проблем на художниците. Да. Това, че културата е смачкана и хвърлена в ъгъла, и това, че децата нямат културно възпитание, и всичките да. Те, това блато, в което сме в момента, това не са виновни хората, виновни са други фактори. Да. Въпросът е да, с какво ставаш известен в България, това също е въпрос. Да. Да уточняваме, че тази изложба, която утре ще бъде открита, е част от наградата ви, от участието да, аз по регламент трябва да направя изложба. Аз тази изложба с голяма любов и удоволствие се върнах към моите начинания отпреди. Аз имам инструменти и всичко, направих си нови и пробвах върху нови повърхности и се оказаха доста благодатни за работа. Можах да направя голямо форматни графики, тъй като моята изложба е различни похвати, които съм пробвал. И са от 20 см до 2 метра големи графики. Да. А вие сте любител на мащабните... Еми, аз правя всякакви експерименти. Да. Какво представлява? Може да ви представите колко са творбите в изложбата? Творбите са 81 творби. И са в тая техника дърворез. На какви теми? Ами те са на серии. Примерно има серия посветена на поета Иван Динков. Един от най-големите български да. Поети. Личен приятел. Така че това е и моите проекти, които са свързани с поезията. Сега съм дал нова книга за набор. Вие пишете аз, също. Аз усилено се занимаваме да. С писане. Uh-huh. Миналата година бях прият в Съюза на българските писатели. И сега ми предстои, не ги броя, но мисля 14-та или 14-та. 13-та книга, да. Това го правите паралелно с рисуването? Аз го правя паралелно, да, правя си музика, записвам и клипове напоследък. Ние ще чуем сега след малко, така че аз реших в този труден период за България, тъй като това е една ключова година, една преходна година, когато всеки, ако не се развие съзнанието и не разбере нещата, няма да бъде допуснат да. В бъдещето на България. А колко време ви отне да подготвите изложбата? Ами... То при мен става така, че аз когато се увлеча в една работа, аз даже не мисля за времето, можа да парадоксално, как да звучи, подготвих една графична изложба и една изложба рисунки, която като анонс ще кажа, тя ще бъде на Шипка 6, голямата зала, на 1 септември. Паралелно подготвите? Паралелно, да. Там са около 420 творби. А тук са една 81. Това нещо всичко стана за година и половина. Само така, че вие сте един от малкото художници, които се издържа от рисуване, които правят само това. Ами аз... Нали не греша? Така е, но има голяма част от принос на приятели, които виждат, че аз правя нещо, което се заслужава и ми помагат. Много хора ми помагат. Това е, само един плюс в това решение, но решението ви е да си останете... Те знаят, че аз тяхното доверие няма да го предам. И на среща трябва да дам нещо качествено, което да бъде принос в общия духовен вклад за България. Хора като мен, мисля, че ще бъдат тези, върху чието рамене ще израсне новото поколение, това, за което всички мечтаем. Български умни деца, които са носители на светлина, от целия свят. За какво ви остава време, освен през тази година и половина? Освен за всичко ми остава двете. Време. Да. За всичко ми остава време. Аз не ходя по кафенетата, не си губя времето. Тоест, разпределяте си времето така? Има едно аязмо, едно отиле и приятели. И моите действия, които са в различни сфери на изкуството. За всичко има време. Стига човек да е настроен позитивно и да мъчи да допринася. Но така си определяте приоритетите. Едно аязмо, едно отиле и приятели. Еми семейство, да. Да, семейството. Там, за всичко има време, но да тръгна на тая възраст, да стоя и седнал и да гледам телевизия само, извинявайте, нали, телевизия с тема, аз нямам време за това. Не се обиждаме въобще, да. Съвестно съм си приел това, тия дарби са от Бога, те не са случайни, но аз съм наследил от майка си, от баба си, и музикалните. И... Това е важно, което казвате, че човек трябва да е отговорен към дарбите, които... Трябва с да отговоря. Е аз съм се минал да пътя и знам, когато не си доволен и когато се възневидиш дарбите, какво се случва. Основната борба на човека на изкуството, това е с личните демони, с тези, които го дърпат. Да. И трябва да иди към светлината.
Всичкото е едно духовно усилие, една воля. И по принцип съм бил свидетел, когато много талантливи хора, точно поради липсата на воля и на отлагане, са дърпали назад и са се проваляли. Дано и при мен да не стане така. Как определяте, как дефинирате по-скоро успеха и провала? Успеха го дефинирам като това, да когато си тръгваш един ден от този свят, да си тръгнеш удовлетворен с това, че си свършил нещо. Мен ме интересува общо сърце и повдигането на духа, особено на България. За мен България е любимото място, аз съм българофил. Много хора се опитват сега, ти си един, так, има да не казвам, даже не ми се говори за политика. А кажете тогава, провала какво е за вас? Как провала е когато се отдаеш в алкохол и в изпарение на бъдещи планове. Когато отлагаш, когато волята си, обърнеш гръб на волята си и то те затлачва като една снежна топка, която става голяма и голяма и голяма и тръгва надолу по склона. Какво поддържа волята ви? Волята ми поддържа основно контакта с природата и упованието и молитвата. Да, вие сте духовен човек. А, не мога да кажа. Като всички хора съм. Така, просто съм така звучите. Разбрал съм някои принципи. Сега основните въпроси, които всеки художник се задава, ето Гоген, три въпроса. Кои сме, откъде сме и къде отиваме? Никой не дава отговор. Да. И почваш да си мислиш, що не дава отговор. И оттам нататък... Тези въпроси са не само художниците си ги задават, въобще хората, аз говоря които... отличен опит, нали? Uh-huh. Споделям нещо, защото да кажа какво съм прочел, това не е опит, това не е нещо. Да. Но вие продължавате да си ги задавате. Да, продължавам да си ги задавам. Даже имам една песен, която скоро правих, която се казва «Кой си ти?». Да. Тя ще бъде като ключова за моята изложба в София, която ще правя, тя е под наслов «Рефлексии» тая изложба. И това е моите рефлексии на всичко, което ме заобикаляше последните 2 години. Да. Опитал съм се по начин, който не е в моя стил, да направя експерименти в различни стилове, така, тъй като нервната, болезнена нервната реакция на действителността поражда и стилов подход друг. И аз правих тези експерименти, те ме увлякаха и се получиха много неща. Какво ви радва, какво ви носи наслада? И много работи. Всичко, което на всички хора, които ги радва, но мен ме радва и поезията, и музиката, и усмивката в хората, и слънцето ме радва най-много. Зимата ми е кошмарен период. Излизаме вече от нея, така че да. Как ще откриете? Тая зима беше като пролет за мен, стари силани неистово. Той е чисто материал. Можах да подготвя материал за една книга, която съм дал да набират. Доста материал поетичен и се надявам да стане една добра книга. Как ще мине откриването на изложбата? Кой ще открие? Ами ще се открие, ще има малка изненада на откриването. Няма да я кажете. Каня моите фенове да дойдат и почитатели, приятели съм поканил. Надявам се да им е интересно. Да им доставя удоволствие. Добре, така да завършим и да представим това, което ще чуем на финала на този разговор. Тази песен е направена преди 10 години, тъй като аз записам 2 албума с песни имам направени, на които основно на втория албум аранжор ми е Веселин Калчев, който в средите на музикантите е голяма фигура. Той имаше написана песен, но ми каза, няма кой да ми направи текст и няма кой да изпее. И това нещо ме амбицира много. И аз, но изискването беше да бъде като любовна песен за жена, да се разбира България. Mm-hmm. И аз мисля, че се справих много добре с това. То ми дойде и така отвътре. И защото е безкористно, защото е заради идеята. И сега точно тая песен я направих, защото е трудно, решаващо време за нашия народ. Искам тая песен да повлияе положително на хората. Затова е направена тая песен. Къде е сниман клипа? Ами снимана на ключови места в Стара Загора. Mm-hmm. На Бранителите, на форума. Искам да изкажа благодарност и да кажа още няколко неща. На община Стара Загора и на районен... на регионален исторически музей, че съдействаха, нали, да може да влезем във форума и да направим някой кадър там. Асен Загоров е един
перфектен професионалист за мен. Той можа да направи това, което аз исках от тая песен. Mm-hmm. Визуалната част. Аз съм работил с Стоян Стратиев. Този път този клип го правим с последните два клипа с Асен Загоров. И от двамата съм доволен. Но Асен Загоров сега го открих. И съм много доволен от това, което той можа да направи в неговата част от тая песен. Добре, нека да я чуем и така да завършим. Да. Искам да пожелая на българите да вярват като мен, че България ти първа предстои да стане една много светла, силна държава. Аз това го вярвам и го знам, че ще бъде така. Благодаря ви и успех на изложбата. Утре вечер в 18 часа изложбата графика на Валентин Дончевски в зала Байер. Така приключваме с днешното издание. Успешен ден ви желаем. Stay by.